Велико Търново е прав. Обърнете внимание на тези неща, господа. Екологичното министерство да обърне внимание на това, а не на рестрикции от сорта на забрана в зоните до Ранколак, Бургаските езера и така нататък. Бургазли искат удължаване на срока на водоплаващия дивеч до края на февруари. Има го! Да ви кажа, че на обсъждането за така наречения парк Българско Черноморие, добре, че не стана, имало Господ. Там се обсъждаше, че имало тундрова ярбица в България, в Странджа била. Рис имал, в Странджа бил и той. Къде е, бе, господа, той рис? Обръщайте внимание на псевдоеколозите и ги мачкайте. Нека екологията да се развива в друга посока. Да обогатява българската природа, а не да я затрива. Благодаря ви. Има думата господин Иван Василев, член на управителния съвет на Националната организация и председател на Ловно-рибарско сдружение Благоевград. Здравейте, колеги! И днес показваме единството на нашата ловна организация, на която определени кръгове в нашата мила република България всячески се стараят да ни разби яд, но това няма да стане. Уважаеми колеги, ще бъда кратък. Чука се много неща, които са всичко е истина. Едно искам да кажа. Всичко, което от 1990 година се прави, промени закона, правилници, наред. Всичко е в ущърб на дивеча. Не се мисли за защитата и опазване на дивеча. Единствени, които се грижат за дивеча, това сме ние, държавата, абдикирала близо 20 години. Министър на земеделието, който отговаря за горите. И 2000-та година беше, когато се прие промените в този закон, в ущърб на дивеча, да казва на няколко места официално, на съвещание пред държавните органи и в институциите, оставете тази казионна организация. Ние не сме казионна организация. Всички времена. И в тази връзка не му прави чест на доцент Солтан, независимо, че е не му прави чест. Устрем парламента се праща това, което е изгодно, но определени хора и физически кръгове. Благодаря, извинявам се, ако срещу нека се изпитам. Консул София. Може ли така организация да се начека казионна?